И здравейте хора, това е моят Full Inventor Challenge. Както сте разбрали, това е Full Inventor Challenge. 3 FPS, 4 FPS, 5 FPS, ето да, много FPS. Може да след 3 сколько FPS ми върши. Да, почна се насиям. И да, нека сега почнем с Full Inventor Challenge. Два айтема за сега. Яла, заби ми. Лага. Дай число F3-то. Добре, идеално. Моята стенца. Вайна сега. Доста бързо. Моля почти. Опа, ес. Доста мощно прато в Inventor Challenge. Ще една къпка. Че ако падне. Чакай би, не знам дали ще падне къпа му. Червена има ли? Има. Окей, сега ще махна да защото ми трябва. Ще взема клей. Ще взема сент. Че 9 дайте напълни. Ето. Нека сега оставя тези работи. Едно анфлин. Едно гриво. Сега какво? Едно дарко, да. Вилидж. Вилидж. Там май се турчи. Ето Вилидж. Там ако има кръстив тибъл, аз мога да го ползвам. Да. И сега почват ми лаги като гор. Терапис. Даже има книжки. Я отида взема малко книжки. Добре, тук ще се напълня Full Inventor Challenge. Ето и крафтинг тейбъл са били генериран. Което значи, че ще ми трябваше малко дърво. Книги. И сега мога да взема дърво. Ой, мъркови мога да се взема. Картофи. И от тия особени ще ми трябва също. От тия ми мисля, че нямам. Ето. Почти Full Inventor Challenge е завършен. Врата ще взема. Парче да е. Врата ще взема. Ограда май имам. Ще взема такова на дърво готино. Кола от крава. Дай сега ми лагна. Дай сега доста ми лагва, не знам що. Кожа от крава. Кожа от крава и храна от крава. Кактус, но ще взема един кактус. Опа, и шуберкин ще взема. И там окей, ще шуберкин. Почти съм се напълнил инвенторито с айтеми за Full Inventor Challenge. Толкова за Full Inventor Challenge ми е кой 5-6 опит за Марта Джумпа, който може да кача в един и същи дни. Днес ще кача Full Inventor Challenge, пък утре ще кача Баба Марта Джумп. Нека сега така с тая. И направо тия работи си остатък, като съм по инвенторите тогава. Сега в момента не знам ако мога да взема. Камък не мога. Но мога да направя кирка, защото намерих крафтинг тейбъл. Като ще вземе крафтинг тейбъла, ще направя кирка, ще
това е cobblestone. Ще направя печка. И доста работи. Мисля, че това е поволено, защото кръстният идолът е намерен. И вичен кирка, макар на тива не е мой, не съм генерал, аз както вижте намерих вилидж. И мога да ползвам крафтинг тейбъл. Това не знам какъв късмет се кара. В клипа ще видя, че това от самия свят е генериран току-що. Почнах да снимам и тогава генерирах света. Не знам някак. Още 4 работи. И съм си фулнал челенджа. Така, това. Кой е торч? Кирка. Ми трябва за малко. И да, последното. Крашен тейбъл. И да, хора, това беше от моят Full Inventory Challenge. Ето всичко е пълно. Full Inventory. Да, вижте, напълних си всичко, направих челенджа и абонирайте за мене, дайте лайк на клипчето. Само за така. Villager Farm 2, яла, то ми има кефи. И да, дайте лайк на клипа, абонирайте за мене и чао!